Интервюираме Кольо Бояджиев. Днес имаш ли нещо да кажеш за евента, който предстои? Ами, надяваме се да предстои. Understandable! Не мисля, че ще стигнем, честно. Кажи колта или някакъв колт, нещо. Времето ми игра ум, за да изгаси моя огън. Момчета, искам да знаете, че всички майнплеери са абсолютни кучета. Писна ми да ходя вече. Искам само да кажа днеска на играчите, че ако играете майн, жаби... Like this desert rain frog. Squeaking viral sensation. Гайст, добре, целият Перник може да отиде в приюта за бездомни животни, не знам. Целият Перник е при Уиндин Сепи, не знам. Наско спада към Перник, нали знаеш? Наско е най-якият човек в живота ми, който познавам. Ама извиня, чакай малко, а Наско игра ли кучешки дек, не мисля? Е, не, ама... Може да е дината, Наско кучешки дек. Брат! Ми не знам, мен това малко ми прилича на цирк, така че то може и това да се окаже като цяло днес, така че. Дори да правиш правописни грешки, пак няма да ти направят проблем, стига да се разбира коя карта. Как ще се представим днеска на турнира? Ще ги биеме, брат, няма те върши. Ело, айде. Айде. That's the spirit. Значи тук виждам една гейщина, смисъл. Надявам се да не е на някакъв правилно педерасно бижита, не да казвам, че е това гейщина. Прокси. Прокси, understand. Йоу, ще цъкаш и проксите на турнира, бе? Да. Yes. Отивам тоя... Един чакам веща, 6 карти. Сега го чакам да дойде и мисля вместо да го чакам просто да ги напиша така, обаче да не ги играя. Супер, това, този запис отивам на джуджовете, сега да го... Ело, ти трябваше да бъдеш малко верен пазач. И ти избяга. Здравейте, приятели, събрали сме се след първия рунд. Да не ви... първия рунд, осми рунд и аз съм на тейбъл едно. Осми рунд, разбира аз съм се. На тейбъл едно. Тео е на тейбъл едно след осми рунд. Се са фичър матч. Нищо, че тук пише раунд. Добре, добре. Печатна грешка. Кой друг да видим? А, Чубана, също. Кой игра Чубана? Което е? Не бива летарта си. Стояне, я прибери мата. Ще бъде рил комеди. Два кора опори. Значи защо джъдж е такъв човек? Той ми даде Ignition Assault. Мога да повярвам. Или явно дават пух. Моят човек. Моят спирит там има коста. А най-добрия дек профайлър Горана, как сме днес? Коста! Шилга буга! Ето го камераман номер 2. Значи ние имахме страхотен план. Ако днеска имаше дракон, вятър и ти беше духнал карти, щяхме да се правим драфт early. Буга! Виж какъв буга, буга, моя човек. Нямам идея какъв дух разпредавах, аз знам какъв дух играя. Позвучите, предполагам, че играеме гуру. Естествено. Играе чисти боя, си дехни си. Ох, грейтингс. Ще си в клипчета. Да, взимахме ти клипчета, пускахме ги в пола. Те бяха някакви.
бяхте в тубата днеска, или? Той вече е в тубата. О, той вече е в тупа. Actually, легендата гласи, че до ден днешен си се опитва да слагаш мата в тубата. Между другото, с нощи прекарах 3 часа в сливане на дека и 4 в прибиране на мата. Реши, имах вече мат в тубата, между другото. Беше другия мат, той, който на предишното регионално се опитва да откъм. Сега обаче реших, че трябва да флексвам, защото само аз 7 човека в България го имам това. Understandable. Докът не го раздадат на всички нещо. Разбира се. Умира ми се. Умира ти се, окей. Okay. Благодаря ти много за импута, много беше ценен. Окей. Вече аз съм режисьор. Ебавай съм майката на Мани. Точно така. Оки. Ти си депрешен. Добре, отиваме там, където са другите хора. Ай, ес. Трябва и малчо. Че ли историята за о, динозавър? Да, мириза отвънка и цъка тяхни хора и вели цъка такъв. Мириза остава пуши цигарката. Ай, си драхме. Ей, ти мелко. О, динозавър. Йок, 15 свичка и гледа крака. О, динозавър. О, динозавър. Мирус пи и гледа крана се. Тук е компютъра, ма и тук има един дей такъв телевизор от старите. Цифров такъв. Това стои и гледа пиаринги, каза всички пиаринги без двама. Остане те стои и гледа. Сотка в Мирове. Оглежда се и каза... Селим. Ала, тук е попаднала. Има много апетитна сестра. Продава се папагала също. О, папагала. О, това е пича с папагала от групата, нали? Да, това е папагала. Това е папагала. Давай. Да Олимп, чакай, дето му направих изодия с Десавър Толкена в следващия игра. Му направих нормал Саван Долф и спешил Саван Рейнаут. Той иска файермония! Той ще човек какво се знае, какво се направи, ще му празвам червено. Това ще го качваме ли? Да, качваме. И още не съм почвал. Давай. Срещу той с мърмилите, как се каже? Шакев. Шакев. Им бяха свършили монстерче в мейн-дека да ги атачна на края на хода и сложих един дюрито. Чупи. И му махнах единствения стартър в ръката. Той просто е в тази ръка, даже не си стигна карта. Зачитно, бе. Шакев. Ако гледаш това и виждаш този човек, съм ще подглуби от бой. Изтеглихме бивото за чубана и добихме. И това е за чубана. Тако понякога е също чубана, може би. Майка България!